любители на YouTube, аз съм Керостора и продължаваме с третата поредица. На гощата. Абе, какво гоши по трета година? Аз ще слагам Някой стъпала. прочети ли табелата? Да, ти на мен Сега някой нищо не каза. сме правили. И за зрителите, че им любопитно ще им каза табелите. На Гошо мината, на Хома на новаците, те са новаци, не аз. Фермерски неща и дърво и камък. И руди. Тук са безполезните. И... да. Човек, тук са... яйце. Аз стоям за дърво. О, има доста редстон, бабце. Има един стак редстон. О, божечко! А да знаете, че Иво е луд по Ще редстон. въцукам. Иво е луд по редстон. Перло! Не, тендър перо е моя, не парай! Колко няма? Как Можем да я направим на ендъручи Павле! и тези ендъручи да ги Добре, използваме къде за... е това останах? Само да ви... Иво, не помниш ли, че ние с Ванката убихме ендър дръпна? Ама в този сървър. Да, чакай, я убихме. За малко Дали го рестартна? сега ще видя дали сме го убили, дано да не сме убили. Малко ще читна, но то чит е само да видя. След това ще махнем. Добре, Нищо не читвай. не искам сега да видя дали сме го убили. Да, направи портала, но... След това ще го щупя, да. Да. Така, защо го правиш? Ами да видим дали Ендър Дракона е убит. Тот ние с Ванката май го убихме накриво. Стендърмен, Стендърмен. Кой знае историята за Стендър? Аз. Това е. Той вървял, спънал се и умрял. Оф. Там аз ще го проследя. Ти не каза истинска история. Добре, истинската история. Той пардял, забери се му и умрял. Това не е истинската. Не си казал, не мириш щата. Не искам истинската история. Знам и аз съм луд. Абе нещо, Ендър порта ми не става. Да. И ще го убим по апчинманти. Добре, някой ще ме помогне ли да направим Ендър портала или въобще какво? Не благодаря. Еде да става като Ванката. Де знам. Аре бе, тъпя Ендър не става. Пак. И ще го направим тук ще стане. Стоп. Имам 3 стака и половина. Какво? Дърво. Не, човек, имам 3 стака и половина диаманти. Отде да знам, може 3 стака и имам. половина камък може да имаш. Отде да знам какво имаш. Не, аз се шегувам. Убих прасето. Ми дръпнах едно. О, тук има мина. Бате, ма тук знаеш какво е нереално? Че когато убиеш животни, те не дропват. Тук трябва лава, бе. Да, и няма да го правим. Плиз. Къде са ми нещата? Да, аз ги изставим. Тук трябва лава, бе, човек. Аз се загубих. Къде трябва лава, бе? Да. Лава. Слагам лава и не става. Карай. Абе, някой да ми помогне с този Ендър тъп. Не мога да се телепортна. Май трябва лава, аз Добре. един клип на Хевън.
Така го гледах. Слава. Не става! Ти изобщо сложи ли ги правилно? Добре, ти ги служи, що не знаеш как. Чакай, аз изтрих половината неща от инвентара. Да, не ги е сложил правилно. Виж тези очи. Виж тези очи. Сложи ги правилно. Да. И тези очи. Да. Извинете, мога да... Някой да попълни това! Аз. Извинете за чита. Аз се извинявам лично. Извинете се и вие. Читари. Оф, човек, Вие така, когато казваш такива гадни неща, няма да се абонират, баце. Какво да се извинят? Читари. Добре, някой да направи тъпка ендър портал. Не ендър портал. Би му путката майна. Нали каза да напсуваме? Спуснах се. Добре, аз си изтрих половината неща от инвентара. Омага написал съм меме моде. Кой е схвърлил редстоун? Кой ще сложи тук нещо си? Ти държиш редстона в тебе си, бе. Ма да, той беше в коша. Крила? Къде е моя чест? Тук. Това е моя. Ендър първа. Направи то, недър. Някой знае ли как се прави диспенсър? И отвари за ебола. Не знам. Диспенсър и чакай, аз знам как се прави диспенсър. Трябва ни камък. Едно редстоун и лък. Лък. Да. Да, бе. Аз се заимам по редстоуна. Окей. Аз ще си взема нещата. Херо, още си на геймът. Аз Брат, ще сам да си взема нещата. браточки. Брат, да, брато, още си на геймът. Секунда, бе, сам да си взема нещата. Къп на брато. Гледай да става тъпия портал. Да, иди, трябва да го направим после. Окей. Май трябваше лава, не знам, бе. Майк тъпа стана твърде дълъг. Да. Айде, надявам се това да ви е харесало. Плюс това нарочно спирам типа, защото тук в мината ще ви е скучно. Айде, до друг път, мои зрители и ако ще сте фенове. Айде, бъба.